Здравейте, аз съм Ники, вие сте с канала Board the Game. Ако гледате това видео, разбира се, това означава, че вие сте се справили с нашето поредно предизвикателство и сте оставили 200 харесвания на епизода, посветен на жеребия за осми на финалите в Шампионската лига. Тоест, за пореден път сте доказали вашата фантастична подкрепа, която е доказателство и показател за всички други хора, които до момента не са наши последователи, че си заслужава да ни подкрепят, да станат наши елонати и да ни помогнат да стигнем по-бързо до цифрата от 6000. Обещахме ви видео с моите впечатления и прогнози от жребия за първият плейофен кръг в турнирите Лига Европа и Лига на конференциите. Буквално преди 5 минути завърши жребия за Лига Европа. Сега отново има едно изчакване, за да видим какви ще бъдат двойките в Лигата на конференциите. Аз още се държа за главата, честно ви казвам. Като човек, който симпатизира на Манчестер Юнайтед, просто не е сериозно да си завършил с еднакъв актив от точки с Първия в твоята група, само че по голва разлика да останеш втори и именно това, че оставаш втори, освен, че ти осигурява, но това не е в положителен смисъл, два мача още в средата на февруари, че и те ще бъдат тежки срещу Барселона, което просто беше възможно най-лошия сценарий и Ювентус, пак беше някакси по-добра опция за Манчестър Юнайтед, поне така ми се струва. Но да, реваншен от Трафорд, това би трябвало да има някакво значение, но срещу Барса ще бъде изключително сложно, аз направо съм. Отчаян общо взето, а, нямаше късмет тима на червените дяволи в този жереми, но от друга страна, пък като фен на футбола, и аз самия ще се кефя страшно много и ще бъда развълнуван за два великолепни мача между Барселона и Манчестър Юнайтед. Кубаво е, че имаме а, такъв двубой с такъв престиж, а, с а, такива два гранда още в плейофния кръг от елиминациите, защото така и ще има по-голям интерес към Лига Европа. Този турнир го заслужава. Имаме Ювентус срещу Нант. Юве отново ще пътува до Франция. Ще играе срещу носителя на Купата на Франция. Спортник Лисавон Митиланд. Общо взето, сега няма да ви считам всичките двойки. Вие предполагам достатъчно добре ги знаете. Аз съм ги написал на дъската. С зелено ще подчертая името на отбора, който според мен ще продължи напред. Не съм осмислил всичко все още, така че ще го правя буквално пред вас, но ще гледам и да не губя много време. Може би ще започна от някои двойки, където мисля, че мога да бъда по-категоричен, като например, да, Шахтьор Донецк направи доста добро впечатление до момента с показаното в Шампионската лига, но реванша ще бъде във Франция. Струмище ще бъде малко в повече, ако украинският тим продължи напред. Аз поне не го очаквам, а и много харесвам работата на Бруно Женезио това, което се случва в Рен в последните години, все по-добра селекция се прави, всяко следващо лято, в момента, в който записвам видеото, ако не се лъжа серията на Рене от 16 поредни мача във всички турнири без загуба, така че аз тук приоритизирам Рен, ще дойда от тази страна, защото ще ми е по-удобно да почетая името на Рен. Казвам, че френският тим ще продължи към 8 на финалите, имате предвид, че това не е са 16-ти на финали, макар а, този кръг да е заместител точно на този за най-добрите 32 тима, но такъв вече нямаме от две години насам и миналия сезон беше с новия формат. Продължаваме с останалите двойки да погледна. Зазбурк срещу Рома, много младият тим на Зазбурк отново ще играе срещу Италиански Гран в случая Рома. Не иска ми се тук, може би отново младежите на Матиас Яйсле след да впечатлят да направят страхотни мачове, но все пак вярвам, че. Рома ще продължи напред, тъй като, а, да, не трябва да се влиям, чак толкова само от един резултат, тъй като Рома преди 24 часа загуби Дела Капиталя от Лацио, но все си мисля, че Рома може и да изпусне четворката от този сезон. Не изглежда толкова добре нещата в дадени мачове. За вълците има време, разбира се, много неща могат да се променят, но а, някакси мисля си, че в този момент, а, в февруари, когато се подновят европейските турнири, в частност Лига Европа, Рома ще има нужда от тези победи и да напредне в тази надпревара и защо не е да стигне отново полуфинал, финал, защо не е да запише втори пореден сезон с европейски трофеи да спечели Лига Европа, кой знае. Така че давам предимство на Рома, тук няма да търси някаква изненада, най-вече заради това, че са много млади играчите на Зазбург и ки... им липсва опит в такива матчове. И това се видя и в груповата фаза от Чемпионската лига. Иначе играта беше чудесна, хубави матчове, спънаха Челси, спънаха Милан, но пък в същото време, вече и в решаващия мач с Русонерите, видяхме, че разликата беше драстична. Какво друго? Аякс срещу Унион Берлин. Мисля си, че стила на Унион Берлин е супер крив за Аякс и няма да бъде никак удобен за Гранда от Амстердам с тези постоянни директни топки към двама нападатели, които използва Унион Берлин. Ако не знаете за това, може да разберете в нашото специализирано видео на канала, което е доста обширно по темата Унион и вярваме, че ще ви хареса. Струмих, че именно заради игровия стил, ако Унион запази нивото си, продължава да бъде свеж, да играе с нужната енергия и ентусиазъм, тук аз бих избрал Унион Берлин, да ви кажа честно. И реванша на стадиона на Горското лесничество. Има една константа. Нещо е ясно около този бусък, че ще имаме страхотна атмосфера и в двата матча. И феновете ще бъдат феноменални и от двете страни. И при мача в Нидерландия, в Амстердам, и когато двубоя в германската столица Берлин. Но не само на база на това, че Унион Берлин впечатлява от началото на сезона, макар че вчера загуби с 0 на 5 от -Кузен, но просто мисля, че именно като съпоставка на стиловете, Унион uh, ще бъде с по-добри шансове в този е. Но кой знае, може и тогава вече Аякс да е повишил равнището на своите изяви и да продължи напред с лекота, но все пак аз тук ще рискувам. Това е един от рисковите, които поемам. Друго си мислех да поема като риск е да пратя Миттиланд на осмина финал. Сега ще кажа, да е това е луда работа. Спортник Фисавонтия си е достатъчно стабилен отбор и това е така. Тук наистина ще Поема риск, най-вероятно, шанса Митиланд да продължи, макар и с реванш в Дания, където много отбори в последните години разбраха, че не се играе никак лесно. Шансовете са малки, да кажем около 30%, но аз ще се спръ върху тези 30%, просто защото Митиланд е отбор за поленен път ще го кажа в който има ясно изградена система и философия за всичко. За селекция, за това как се изгражда първия състав, каква е играта. Тя не е бляскава, но Митиланд има система на игра, която буквално е разработена с компютъра, ако щете през футбол менеджера в кръга на шегата. И тя се използва доказано печеливша и Митиланд продължава да постига успехи, както в Дания, така и съответно в европейските турнири и го виждаме всеки следващ сезон в Европа играе в елиминациите. А за португалския спортинг, който иначе е страхотен тим, чудесни офанзивни футболисти, с много приятна игра при Рубена Бори, Митиланд може да се окаже много, много коварен, неприятен, ужасен съперник. Просто Митиланд се оказва такъв за много други тимове. Напоследък за това и тук ще рискувам, признавам си, като симпатии бих предпочел спортинг да продължи, но казвам Митиланд, защото от друга страна би било някакси много елементарно сега да ви подчертая имената на всички фаворити в двойките, то тогава се губи смисъл. А? Ай да опитаме нещо различно. И пак с условието и предстоят 3 месеца до тези матчове. Много неща могат да се променят. Байер Леверкузен срещу Монако. Мисля, че нещата при Байер Леверкузен ще се подобрят. Не само заради този успех с 5 на 0 на Тунион Берлин, но Монако също играе атакуващ футбол, поне от това, което съм гледал не чак толкова много от началото на сезона. И мисля, че Байер Леверкузен тук също може, някои ще кажат, да изненада. А, сега е ясно, че това са поставените отбори, които ще бъдат домакини в реванша. Не знам защо в видеото за Шампионска лига ги написах обратно, но все пак за всички вас е ясно кой ще бъде а, домакин в реванша. Да, честно казано си мисля, че тук Байер Леверкузен би трябвало да продължи напред. Не виждам му на как ще се справи с германците, но все пак това е много труден за предвиждане матч. Нека някой не ми се сърди, ако е на различно мнение, но все пак си казвам някакво мнение поемам отговорност, както се казва, не се скривам. Севиля срещу Песе Вайнтховен. Севиля, който те първа трябва да поверя позициите си в Ла Лига. Няма много кръгове до паузата за световното първенство. След това, докато дойдат тези елиминационни матчове в Лига Европа, ще има около месец Севиля. Не знам дали той ще е достатъчен за съвземане. Така че Севиля, ако тогава успее преди двубойте с Песе Вайнтховен да бъде вече на позиция в средата на класирането, мисля, че Севиля може да направи а, добър сблъсък и да продължи напред и би трябвало такава вече да е позицията на Севиля, но пък ПСВ за момента е много, много стабилен. Като изключим това отпадане от Рейнджерс в квалификацията на Шампионската лига, попера срещу Аякс в дербито, изобщо ПСВ не е тим, който трябва да бъде отписван, да видим дали Гакпо ще остане в състава през януари, но хайде, тук по-скоро ще кажа ПСВ Ховен. просто този сезон Севиля може би няма да бъде чак такъв фактор, сега някой ще каже, че не съм вред, защото не подкрепям се в турнира Лига Европа и се съмнявам в възможностите на този тим, но това е моят избор. Стигаме и до горните две двойки, оставам си Барси Юнайтед за последно, не за да има някакъв съспенс, просто защото не ми се мисли за този матч. Ювентус срещу Нант би било екстравагатно да мислим, че Нант ще продължи напред. В този момент, през февруари, Ювентус вече трябва да си е върнал основни футболисти. След контузия може да има подсилване допълнително на състава през януари. Ще видим те първа. Да, Нант е много колоритен отбор. Това е един колоритен, исторически, класически сблъсък, да кажем, защото това са два класически тима. Ювентус, европейски Гранд, Нант също има своите силни моменти в Европа, в миналото, в последните 30-40 години. Не мисля, че и по-назад. Канарчетата ще бъдат домакини на Стад Божуар. В реванш и все пак давам предимството на Ювентус. Uh, да, би било много хубаво, романтично Нан uh, да продължи напред в тази двойка, но Ювентус няма да иска просто да използва Лига Европа и така да си играе. Ще иска след провала в Шампионската лига тук да направи нещо значимо, така че тук се спирам на Юве, не търси някаква изненада, макар че някои хора ще кажат, то Нан е поставен, но такъв е регламент. Поставените са тези, които завършиха втори в групите на Лига Европа и Барса Ман Юнайтед. Колкото и да ми се иска да подчертая Ман Юнайтед, няма да го направя. От една гледна точка, може би чисто като суеверие, да не уроча съм червените дяволи. От друга страна, обаче, напълно сериозно мисля, че Барса просто има по-силния състав. Все още. При Юнайтед първо ще видим, през януари ще си ходи ли Кристиано, ще дойде ли друг нападател, ще има ли някакъв друг трансфер, именно за какво се говори от ПСВ Ховен. Но все си мисля, че Барса тук си остава фаворита и до тогава би трябвало да има на Барса, ако не е допуснал някакви гръмки провали в Ла Лига, да е подобрил разбирателството между футболистите, този отбор вече да е все по-солиден. Но пък от друга страна реванш е на Олд Трафорд. Ако Юнайтед направи добър двубой на Камп Ноу, след това може да направи нещо. Но хайде наистина да не си урочасвам Манчестер Юнайтед, ще подчертая Барселона. Ясно е сърцето на къде ме влече. Но казвам Барса с риск някой да ме, обяви, да ме обвини, че отново си хетия а, отбора, който подкрепям, но за сега казвам Барселона, след 3 месеца си запазвам правото за да си променям мнението, тогава дано остане време ще направя пак видео, за да видим дали тези прогнози ще съвпаднат с унези, които ще бъдат направени непосредствено преди началото на елиминационната фаза в Лига Европа. Това е първата част на видеото. След малко се насочваме към Лига на конференциите. Има още около 23 минути, докато започне Жребия. Ще видя и срещу кой се падало догоре. Ще ви кажа какво е моето мнение, дали ордите могат да продължат напред. Готово! И този жребий беше изтеглен третия за деня. Вече знаем какви са и двойките в лигата на конференците. Знаем, че белгийския грант Андрнехт е съперник на Лудогорец. Ордите от Разград бяха изтеглени в последната двойка и само Андре Лехт разбира се беше опция. Имаше го и варианта партизан, но аз лично се радвам, че ще гледаме нещо различно. Стига с Лудогорец срещу сръбските грандове. Сега Андре Лехт е съперник. Белгийския гранд, който ви споменах още в видеото с обзора на груповата фаза в Лига на конференциите, че в последния кръг се класира, печелек едно Трудно гостуване в Дания срещу Силки Борг, стъпи на втората позиция в своята група, но Андерлехт в последните години така не може да се справи с Брюш, Стандарт Лиеж, Гент, Генк, изобщо доста отбори успяха да надминат Андерлехт като представяне в Белгийското първенство и честно да ви кажа, не го правя просто защото това е Лудогорец, просто защото сме българи и така нататък, но Лудогорец предвид каква селекция прави, колко пари харчи всяка година и продължава да обновява състава си, но и взима класни футболисти. Не виждам някаква сериозна разлика между съставите на двата клуба. Андерлект в момента сме е да на едно средно европейско равнище. Често това се казва и за Лудогорец. Така че говорим за един равностоен сблъсък. И аз ще почертая вече с червено, ще използвам зеленото, беше за Лига Европа, за отборите, които ще продължат напред, но с червено ще подчертая Лудогорец. Все пак с условието, че Лудогорец е гост в реманша, домакинството ще бъде на 16 февруари в Разград. Лудогорец ще трябва тогава вече да е в добра форма. Знам, че понякога а, Орлите имат проблеми с а, това навлизане във форма в началото на втората половина от своя сезон. А пък европейските мачове винаги са на самия старт на тази втора половина. Така че Лодогоре ще трябва там вече да бъде в добро състояние, за да се справи с Андерлехт, който в Белгия продължава да си играе мачове дори през месец януари. Няма да бъде никак лесно, но без да имам някакви директни впечатления от Андерлехт, все пак казвам, че Лудогорец има своите добри шансове и сега не би било окей просто да почета Андерлехт, защото това е Андерлехт. Не мисля, че в момента на името Андерлехт отговаря на онзи грант, с който бяхме свикнали да печели титла след титла след титла, да кажем преди около 10 на години в Белгия. Почертавам Лудогорец, ще си искаме палци на а, мисля, че Андрелект е един от така да кажем приемливите жереби и може би като по-лесен, аз честно казвам си представях Лех Познан, Днипроввник в случай, но ген дори не съм сигурен, че би бил по-лесний от двата белгийски съперника. По скоро съм за Андерлехт. В момента Базел не е в никакъв добро състояние, но пък Лудогорец Базел и изобщо Базел срещу български отбори също вече поне на мен ми е умръзнало да гледаме. Клуш със сигурност ще, ще бъде идеален съперник, близо до Разград, пътуване до Румъния, тим, който в момента изобщо не е в чак толкова впечатляващо състояние, но пък Партизан също мисля, че беше приемлив жреби, но пък по-тежък щеше да бъде Фиорентина, дори наистина Гент. Днипро в момента е в доста добра форма. А, но това е положението. Отгоре ще трябва да изучава Андрелект, поне ще има тази възможност в следващите 2-3 месеца да Види какво прави Андерлехт и да се опита да се справи с него. За останалите двойки наистина много набързо. Отново не съм мислил по тях, правя го директно пред вас. Отново говорим за едно реакционно а, видео. Не съм си отделил 10 минути преди да го запиша, за да помисля кой отбор мисля, че ще продължа напред. А, Карабах срещу Гент. Доста хубави неща казвам за Карабах. Имам възможност да гледам този отбор още от втори, трети квалификационен кръг на. Шампионската лига, т.е. още от лятото, тъй като а, тук някакси имам някакъв азербайджански канал в а, пакета с телевизията и там даваха всички мачове на Карабах и домакински, и гостуванията. Погледах доста, защото и все пак това беше отбор, който напредваше в квалификациите на Шампионската лига и аз исках да съм запознат с него. Карабах изобщо не е лош състав. Гент обаче показа и сега в последния кръг от груповата фаза на Лигата на конференциите, че може да печели решителни мачове ако прави го дома срещу Молде. Сега ще бъде домакин в реванша, ама все пак ще напиша Карабах, защото наистина очаквам, че Карабах ще бъде поне осмина финалист. Това е отбор с добри футболисти. Трабзон Спор срещу Базел директно пише Трабзон Спор. Не го пише, го подчертавам. Но първо, че формата на Базел не е добра. Този отбор в момента не е. Изглежда никак впечатляващо. А пък Трабзон Спор все е пак шампион на Турция с много добър състав и ще има страхотна подкрепа, нещо, което каза и колегата Валерий Генов много точно в коментара си на Жребия. Разбира се, това, че Трабзон Спорт ще има страхотна подкрепа и при гостуването си в Швейцария ще се чувства домакин, защото фенове на турските грандове и на Трабзон Спорт също е част от турските грандове. Има по целия свят, а пък още повече в цяла Западна Европа. Лацио срещу Клуш също за мен избора е лесен. Лацио може и да си мисля, че няма се хвърли на всяка цена да печели този турнир, както Рома направи през миналия сезон, но все пак отпадане от Кушви, не ми минава през главата. Бодио Глим срещу Лех Познан, този път ще кажа, че тук може би нещо като изненада ще потърся, лех познан да продължи напред, защото Бодио за момента не ме впечатлява, не е както в предишни сезони, иначе това е четвърта лист, финалист от турнира през миналия сезон, докато Лех направи доста добра групова фаза. В полското първенство представенето не е сензационно, но полското първенство е супер непредвидимо. Там последния може да бие първия. Изобщо няк някакви много странни неща се случват там. Не гледам мачове от полското първенство, но виждам постоянно някакви уникални въртележки. Изобщо грандовете там не могат да хванат ръка както се казва. Затова мисля, че Лех Познан, макар и с тази позиция в средата на таблицата в Полша, показва в груповата фаза на лигата на конференция, че е доста солиден отбор. Брага срещу Фиорентина. Големия сблъсък тук. Фиорентина ще бъде домакин в реванша. Брага в момента има затруднения, но все пак говорим за класен отбор, който би трябвало с развитие на сезона да стабилизира изявите си, да има постоянство. Фиорентина обаче очаквам да напредва, защото старта на сезона беше доста бавен. Винченцо Италяно е качествен специалист, който води виолетовите. И ако те не влязат с някаква допълнителна криза, мисля, че могат в този турнир да напреднат. Аз тук ще бъда като любител на серия за италанския отбор си признавам и ми се иска на Артемио Франки да има повече страхотни европейски вечери, но това ще бъдат зрелищни мачове. И да не много голова, и двата отбора играят супер атакуващо. Ая ага Кларнака срещу Днипро, не мисля, че в момента Ая ага Кларнака може да се противопостави на Днипро, така че да отстрани украинския тим, който и води в местното първенство и Днипро покази в груповата фаза много добри неща а, към момента. И а, завършвам с Шериф Тирас Пол срещу Партизан. Шериф Тирас Пол много компромисно успя да продължи напред, само защото Мония Никози играе изключително слабо. Вярвам, че Партизан с домакинство в а, на реванша ще успее да се класира за следващата фаза и кой знае, може би пак там вече ще се срещна с Лудогорец, ще видим как ще се развият тези сблъсци. Кажете ни в коментарите вашите очаквания за тези 8 двойки в Лига на конференциите, за 8-те мача в Лига Европа, със сигурност те са по-любопитни за всички или да кажем за 90% от вас, най-вече защото има и Барселона срещу Манчестър Юнайтед. Не забравяйте да харесате епизода този път, не гоним харесвания, но ще бъде хубаво отново те да са доста, така и видеото ще достигне до повече хора. Споделете видеото и станете наши последователи. До нови срещи на борда Game. Благодарим ви, че бяхте с нас, както винаги.